Той е влюбен в нея. Познава до детайли формата й. Обожава допира й. Прекарва около 6 часа на ден с нея. Поставил е 5 рекорда. Изключително е приятно, че при нас днес е най-добрият жонгльор с любимата си футболна топка с Христо Петков. Добре, мислих си, като толкова много си отдаден на това твое занимание, дали пък хората около теб не изпитват ревност? В България съм усещал това чувство. Усещал съм го и от футболисти, и от футболни деятели, чак толкова голяма любов и от други хора, примерно и собственици на барови или на дискотеки, които в един момент нещо се дръпват, така, като видят какво правя. И даже, примерно, не искат да ми платят или ми плащат по-малко, отколкото сме се разбрали. Има много такива случаи. Разбирам, че си така. Има някакво разочарование в теб от отношенията в България. Има огромно разочарование. Тук това няма ти къде излезеш? От никъде, от никакви спортни федерации. Никъде. В Англия навсякъде ма канят и телевизии, и стадиони, и в училища. Цялото училище спира да работи. Спортната зала, всички ти седят и ме гледат и ме чакат. Но пък света е много голям. Сигурно има много елитни футболисти, които ти завиждат за това нещо. Срещал ли си с някой, разговарял ли се, искал ли е да се научи от теб? Ами, специално за футболисти в Англия, където бях 2 години, няма такава завист. Всички ме уважават, радват се да запознаят с мене и искат да ми помогнат по някакъв начин, докато българските футболисти и президенти, и менеджери, никой не ми се обажда.